И така, здравейте, уважаеми зрители, тук в студиото на World of Tanks. Приятно е да те видя отново, мой soulmate по образование, но за съжаление не е плакъл, според мен знаеш повече. Това е до доказване на противното. Да, но много правилно си изказвам. Виж как ми пада. Това ти пада, не знам дали така ти пада по принцип. Да, ми трябва най-накрая да ми гостува някакво момиче, ми пада микрофона, така бе. Сега сме подготвили за вас, надяваме се два финала. Един на едно на едно новия турнир, който ще се надяваме сега да наблюдаваме. Едно в едно? Едно на едно. Тоест? Колосен пърсън, един играч срещу един играч. Ще си раздават чумарите един на един, да се оправдават с някой друг. Супер, супер, добре. И знаете, че аз вече съм турбо компетентен относно World of Tanks. Видяхме много, много големи пенизи последния път, когато коментирахме тук с Гродгард. Също той коментира, аз опитвам да разбера какво се случва. Но видяхте там едни супер позиционирани на нови стратегии. Това с къщичката, където минава през нея и я чупи, за да не мога някой да се скрие зад нея. Въобще много е такива супер майндфъкнати неща. Това, което ще наблюдаваме отборите днес, които ще се избият реално, пак обичайните заподозрени са от Epic. Един отбор е на Epic, другия отбор е Kill and Kill. Мисля, че значи все пак доминацията на Epic не е толкова брутална. Не е толкова брутална, сега ще покажем схемата на турнира. Kill and Kill мисля, че са... Ми да не излъжа. От BGAD или от Brave. Не съм сигурен точно. Да, от Brave Second Hand. Видях, че с тя. Не, не са Brave. А не, спечели са също. Те са победили срещу Brave Second Hand. Да изложим. Мисля, че са от Brave или от BGAD, пак и български кланове. Mm-hmm. Kill and Kill. Оботин от Портмена Кеф името. Да, и Epic... Epic кокерите тим. Кокерите човече. Очакваме... От кокер ще много явно идва. Да. Това ми е любилото куче, помежду другото. Ето, даже си имат картинка. Да, кокер шпаньол, много готин куче се. Добре, но очакваме... Оф! Сещаш и се, Джонка, за кокер шпаньолите. Така лаят кокер шпаньолите, да, супер щупени кучета са наистина. Как ти да е, ние тук така се забавляваме на гърба на кокер шпаньолите, но също с те въобще не знам за какво става въпрос. И така, едно в едно ще гледаме Beware срещу Чаврито. Чаврито. Дано не идва от Чаве. Чаврито, Beware, Epic, Чаврито, не си спомням точно от кой е, от кой план е сега. Така, имам чувство, че нещо са променили World of Tanks. Имало ли някакъв патч? Не, няма промени. Ето, много яка ми изглежда. Чаврито, Мамбо. Медали, Фамова. Лудницата, Ватко! Така, още веднъж ние, докато аренджваме нещата, отново преупреждавам, че веднага след World of Tanks ще се пренесем в света на EPS номер 7. За рамките на България, организиран от ESL България, естествено, където ще наблюдаваме квалификации за eSport League of Legends. Тук до мен ще застанат отново тиганчето и изодумчето. Въобще много неща ще се случат, но преди това, разбира се, ще наблюдаваме тази мелячка, наречена World of Tanks. Има ли нови танкове? Няма нови танкове. Те, няма и днес да губим време, другия път ще обяснявам за предстоящите промени в играта, които mm-hmm. да видим какви ще са. Пак ние разум, тук си пиваме водичка. Има дилей, надявам се. Mm-hmm. Имаме дилей, значи това, което гледате в момента, всъщност ние сме ги говорили преди 5 минути. Така че ако се гледаме, ние след това си пуснем допълнително, mm-hmm. ще се получи много интересно. Може да пуснем и един запис от другата с 10 минути дилей и може да върви отзад зад нас на този голям телевизор. Да, това е като го каза. Ще стане като Inception. Да, като абсолютен Inception, а това като каза големия телевизор, ние имаме една супер готина идея, която ще реализираме още днес. На телевизора зад нас, когато каства тук League of Legends, ще върви и официалният стрим на Afka TV относно StarCraft 2, именно този прекрасен младеж. Супер строен и изключително богат, невероятен талант в кастването и наистина може би новият Аполо, Аполо или тениска Аполо, не знам. Коцето, този прекрасен убавец, ще може да го наблюдавате, но малко по-различен начин, просто да хвърляте по-ново око, какво се случва и на неговия стрим, докато върви стримът на League of Legends. Но както казах преди това, сега сме в света на World of Tanks, където наистина ще трябва днес да ми обясниш още доста неща относно тази игра, защото наистина много неща имам чувство, че не разбирам.
Докъде стигнаха отборите okay, си? Ами, нашите играчи са готови вече. Това първо едно в едното ли ще гледаме? Първо едно в едното ще гледаме. Uh-huh. На Химна Здор в картата. Стандартните... Каква е картата? Моля да коментираш, тя някакво градче е... Картата е градска. Играе се на Encounter Mode, т.е. имат... аз съм избрал MS1. Тоест... Това е моя грешка, сега ще трябва да ме убие колегата. А той има Friendly Fire, така ли? Има Friendly Fire. Е, това е много чупано, човече. Малко на грешки. Трябваше просто да избера Observer, аз... Да, ти си избрал танк, че не нищо. Нищо, тък му ще видим как гърми този модел, как е... Как се казва, какво си избрал ти? MS1, това е първият танк на Съветския съюз. Това е много смешно същество, ето това. Да, наистина, жалко танкче. Това е... Така, как се казва? Играчите се казват Човрито от MAN и UR93 от Epic. UR. Тамата играчи играят с един стандартен такъв... На Човрито. Да, играят се извиняваме на Човрито. С този танк, Супер Пърши. Супер Пърши, Т-264. Който има повече хилд от стандартните Tier 8 медиум танкове. Интересно е какво турнира, че играме с медиум танкове, не е с стандартни хилди. Принципно, тия турнири едно е. Е да, предполагам, че да, няма да има нужда да се избира артилерия, кажи го, защото не мога да го кажа. Арти, да, да бъде така. По-скоро да, наистина има логика да са по-ми танки, да са по-мобилни и да има повече клас. Вижте, той е супер пършин, е сравнително бавен, той ми към ваше някакъв метър максимална скорост, има повече хил и има много хубава предна броня. Ето виждате, тук е този самия танк с един апликации, апликарно, допълнително... Виждаш и как са налепени, допълнително с разстоянието между тях плочисто мана броня. Които много добре спират стандартно по АП. Стандартно по АП много добре го спират. Ето виждаме ги сега, като се закрива. Ето, виждаш и готови изстрел как го рикошира. Поего с предната броня и не можа да пробие бронята на танка, за да му вземе хелп. Да, даже виждаме ли самата анимация. Допълнителна броня, която е сложена с такива парчетата и си личит. Да, няма то BR93, Be Brave или BR? Как беше? Beware. Да, Beware 9-3 човек направо бе и той направо в между очите го оцели. Да, стандартно, просто имаше възможност да стреля оттам, има един снаряд. Тук е много... Колко изстрела имат преди да се наложи презареждане? Тие си стрелят стандартно. Всеки изстрел се зарежда. А колко изстрела имат? Infinite? Не са Infinite. Не знам точно колко снаряди са били от там, тъй като аз нямам. Много ли е времето за презареждане или го тайма? Не, за стандартно малко уредили. Като цяло с стандартно топ е няма много голяма операция, но с златните снаряди с хита има към 300, доколкото си спомням. И това е много интересна комбинация от този танк, особено за турнири 1-1. Добра предна броня, бавна естествено, защото носи много тежест, но сметка на това, уръдието му е достатъчно точно и със САП-то прави достатъчно penetration. Така че сега виждаме един изстрел води Човрито. Да, определено. Един изстрел води Човрито сега. Билер трябва по някакъв начин да успее да му вкара. Трябва да му вкара един изстрел без да му върне, което може би ще се случи доста трудно. Да, и според мен, защото наистина Човрито е доста долен кампер. Това, което виждам. Ето сега ще пробва тук... Стандартно играят. А той вижда ли го е така, както ние виждам? Виждам, те са по-близо, че с пот. Има 15 метра, в които дори там, къде е зад сграда, за да не се вратнат и гари за скриване за днес. Просто да знаеш, че си тъгла в чак там. Има някакви такива... Други визуални танки, които може да се окаже, че на 5 метра да не видиш, почва там аз лично да ги изгурам също.
фокинг механиката. Има самия танк са разположени и точки, които е, ако имаш визия към тях, ти пътва целият танк, примерно на командирския купол, на предната броня, на уръдието и така нататък, просто забележиш тия точки и изпъква целият танк. Да, обаче виж колко такова, като шах си играе. Много внимателно, много внимателно, едно. Тук никой вече не може да си позволи да направи грешка. Тоест, чеврито, аз ако съм на него в момента, бих рискувал да влезне. Ето сега е момента Билер да излезне и да му върне един изстрел без... какъв пропуск! Това просто му казва играта. Да, наистина човек, това е едно към 10 пъти по-интересно. Просто му играта в момента. Това изстрел не трябваше да пропуска. Трябваше... Сега това е изстрел. Ето тук рискува чеврито и мисля, че ще завърши гол. Тук вече трябва просто да даде демичи. Юер няма къде да отстъпва, там съм умрял. Тук в момента трябва да даде демичи. Гей, те направо това е... Отново пропуск. Това е поел човек. Отново пропуск. Сега в момента виждаш ги, те са близо лице в лице, очакват да си раздадат демичи. Юер няма... Отново пропуск. Не мога повярвам, тия хора нещо се притесняват, явно напрежението идва от повече. Да, в момента, в който не трябва да се вика вече трети матч, който пропуска. Сега в момента трябва да даде следващия изстрел, печели играта. Отново пропуск. Не знам защо страдат такива хора. Отново пропуск. Пред мен това става. Явно напрежението си казва си думата и не могат да се следят. 5% следващия изстрел просто трябва да влезне. Никой не може да си позволи този изстрел. Пусне пропуска чеврито. Добре, това не е сериозно. Не знам, тия хора не стреляли си с злато. Да, чеврито Юер, направо Юер, не вярвам, бата. Юер да. Се върна след 4-5 матчпоинта, да, загубени да. от чеврито. Просто много, много успорвана игра. Просто не мога да повярвам, че имаше такива пропуски в стрелбата тук. Много се извинявам, сега ще трябва само да... Да, ако може да намалиш малко звука. Намаля звука ли? Да. Ще намалиме звука. Ето тук. Да, звука на самата игра. И на музиката намалявам. Окей. Така би трябвало да е окей. Сега играчите тук питат дали да сменят базата. Няма особено голямо значение. Не искат да сменят. То колко бестъв, колко е? Бестъв 3. Бестъв 3. Така че, ако сега видим още една игра, в която вземе чеврито, ще играят тайбрейкър. Да, определено. Сега просто Билер 9-3 трябва да спечели тази... Може да спечели матча с този рунд, да го наричам. Ми, пак ще гледаме играта от позицията на чеврито. Беше... По-добре да пуснем да гледаме един път от Билер, но нещо може би следващото, ако тази да, може би, да, с една игра за чим. Много... Не за Билер. Едно за Билер, надяваме се да видим сега пак една така интересна игра. Да не би пък случайно се забравили да зарядят Heat Ammunition. Такива пропуски бяха много странни. Да, и за мен е много странно. От близо стрелят, не е в движение. Естествено, противника мърва, ако се направи всичко, което може да попречи. Да, пак ето, че за пореден път World of Tanks ме изненадва, че наистина изисква скил и наистина могат да се доджват изстрели. Да, успяват особено с този танк и в работни и в приятце, които използват правилно танката, защото има някои други, които се подават с клинично. Този танк трябва да трябва да се подаде с цялата си предница фронтално. Не е толкова смел, тъй като има много да губи в случая. Да, той отново е взел тази позиция. Ами тази позиция, реално погледнато е много добра. И всеки би е взел, защото виж каква част от танка му се вижда от противника. Реши, че няма да бъде. Това е азбучно правило в Fortnite Tanks. Ако можеш да вземеш тази позиция, че да се вижда само танка, без да се вижда голямата част на танка. Това е най-добре. Просто представяш много по-малка цел. И сега се търсят в този щупен град. Сега се дебнат в този
Рутенград. Да, как се казваше? Както се казва, Химелсдорф. Химелсдорф. Има един много интересен замък в горе. Съжаление, не мога да взумам на хълмчето. Виждаме, че Билер е взел позиция някъде в капа. Ето ви, подмет се. Ето един добър изстрел, преминавайки. Не знам защо Билер реши да направи това. И да мине така страничо. Да, наистина доста добър изстрел. Трябваше просто някакси да заеме малко различна позиция или, или сега човек си е решил, че ще трябва да застане там. Няма да му даваме къл, аз лично бих застанал зад етая къща, която се появява дясно, тук където соча. Mm-hmm. Ето един пропуск. Той е взел такава една снайперска позиция, от която се отпитва. Ето, върна един изстрел от снайперска позиция, сега се прибрал. Сега Чеврито би трябвало да успее да... Да, трябва веднага да смени позицията, спърваме. Той трябва да скъси дистанция, за да мога да вкарва изстрелите на Билер, за да го присеква. Размених си по един Best Penetration, един рикошет, Чеврито не можах да видя да го цели и удари някъде на него. Трахна го и му изключително съпорта, но те вече са на толкова близко разстояние, че това няма да има голямо значение. Виждаме на иконата долу с модули. Защо така се подавал, не мога да разбера, Билер много пуска тази страна. Ами в случая явно се опитва да му вземе демидж. Това е някаква така много slow motion битка на CS е това, брате. Честно, аз не е така го виждам. Slow motion, да, защото тези танки цяло са по-бавнички. А и виждаш, че тук... Има ли бъдеш да спротява едно в едното на уроката там? Какво ти кажа? Лично аз не съм много голям фен, тъй като в случая рандъм на генератор има голяма проблема. Защото понякога ти мога да вкараш на правилното място изстрел, обаче ако ти ролне е твърде нисък номер на penetration, защото то е средно 300, обаче то го ролвам между, примерно, 200 и 400. И ако ти се падне на този снаряд 200 с минимален демидж, а другия ролне е максимален демидж. А защо е направено на ролване? Ами защото е... Така, е, така е замислена играта, когато е правена с Random Number Generator. Всичките... Включително точността на снаряда, къде ще отиде, имаш един кръг, в който се разпределя къде ще отиде снаряда, пак с рандъм и практически някои снаряди вече толкова наточно, че нямат теоретичен шанс да оцелят. Тук нямат време просто да си позволят да причелват. Това е супер смешно, е така като се станат и всички бутълно се цели. Сега си размениха по един изстрел. Реално погледнато нямат време да съберат прицела, защото прицелът е около 3 секунди, да речем на протанкове ден. Не съм запознат нищо с характеристиките, но те просто се подават и дават възможно най-бързи изстрел и да се скрият веднага. Нямат време, защото ще им върне противник изстрел, а те се опитват просто да се подадат, да пуснат изстрела и да се скрият пак. Сте ли иска да стреля? Не. Тук в момента това, което се опитват да направят, явно се опитват да приложат противника да се полукоми, да им даде един изстрел в страни. Опитвайки се да им даде изстрел в страни. Вижте, даже дават си пишат, човече. Дават си веригите, пишат си, смеят си един на друг. Еми, да, та къща стана, бъркле, като някакво такова, цеш се някакъв пилон, колкото би карат два на да. Ами, не знам, нещо... Много ги е страх. Аз не мога да издържа въртля, нервите ми няма да издържа, те така да се въртя около него и аз направя сега ще излезе и ще го запукам на стрелба. Аз обикновено като играя едно на едно това правя, излизам в него, изобщо няма никакво криене, намирам го, завирам се в него и почвам да го... Ми да, аз като гледам как мислят въртля това напрежение. Това в първия матч, който играх срещу моят приятел Хрую, ако гледа, там той игра с този танк и един абсолютен рандъм нъмбър, в който един изстрел не влезна. А това беше изстрел всъщност, който трябваше да влезе. Странично му го вкарвам, където е най-малкото броня на този танк. И какво реши тази игра, че нещо лъгава ми харесва и не ми влезне изстрел. И рано покрънато аз влизам и съм сметнал, че ако влезне и вкарам всички изстрели, би трябвало да го убия. Само че
Само че играта реши друга. Те и с мен, така CS се подиграва с мен милиард пъти, братва. Защото, защото смисъл, не сме някакви идиоти. Вкарахме си всичките изстрели и аз не си вкарах един. И това ми реши играта. Аз на това разчитах. Да открия с първи изстрел. По този начин говоря вече по хилта и го затварям пръв. А след като един изстрел не ми влезна, и той вече ме водеше с един изстрел и на следващия ме затвори той. Е това, аз ти казвам, че някой път играта се подиграва, човек направо за зверски много се подиграва. Оп, ето тук беше много интересно. А, успя да му го върне. Успя да му го върне и сега пак ще се забият като добитък. Тук имаше поражение по командира, но той вече няма значение. Командира, оп, готово. Браво, BOR. Да, BOR май спечели едно в едното. BOR току-що спечели едно в едното. Да, браво. Нека да кажем браво на BOR и в чата. Браво, наистина, да. Много измъчена първа игра, дами и господа, в която така определено Чаврито имаше доста голямо предимство, но BOR успя да го скъси, даже да го превърне в негатив за... В един момент, да. Вече след много чакане, някой да направи грешка, BOR реши, че просто ще раздава демидж и успя да вкара повече демидж. Това, което сега ни предстои да видим е... Това, което сега ни предстои да 7 на 7. Видим е 7 на 7, само да видим колко е часа. И да се свържим 6.26. 6.26, направо сме точни като... Като смърт. Като Зин в CS, толкова сме точни, вата. Направо виждам и глава в очите, така, в окото. Припадай. Аз кога играя това, братле, ще съм някакъв ебати уроди, честно. Най-големия агресор. Има ли такава роля, освен този скаут, а някой друг, който е така... като ги спотне и да го налиш на него, той да ги гони и да ги стреля. Еми, не мога да разбера точно какво имаш предвиж. Агресор. Няма такъв. Има бролер. Бролер, да, значи съм бролер, братле. Само, че съм такъв агресив бролер, сеш? Направо ще ги гоня, братле. Искаш да ги гониш и да им раздаваш демич. Да. Може би трябва да играеш с леките танкове. Високия тир с много демич и много бързи и малки. Да, точно нещо е такова. Е, това много яко. Да. А, тук пишат в чата коя дивизия съм, на League of Legends, съм на път да излезе от бронза. Но да, определено. Има хлеб в мене. Малка салам. Какво е това бронза, колко дивизии има? О, не ме питай, човек. Там е някакъв страшен филм. Те са... Платна, диамантена, платинена. Да, платинена, челенджер и всичките са с по 5 тира вътре. Нали сещаш, аз съм някъде първият от последните. Но, това е някакво нещо нормално, при условие, че тази лига в Legends съм играл супер малко, но пък. Според тебе, ще има ли някакъв интересен пик и нова стратегия, примерно като тази на Растето последния път? Аз нямам много наблюдение върху стратегията на кокерите. Сега, в интерес на истина, ще ги наблюдавам. По-внимателно за първи път. Как се казваше? Кой? Чекай да видим. Да пишем на човека да ни покани, който прави си тая Ава Дон с две дъта. Защото тук ми излиза някакъв друг. Да, ето го този. Я да видим този, защо няма клан. Кажи тук, докато аз обяснявам, разкажи защо си в бронзовата дивизия. Защото съм слаб. Толкова си слаб, не може. Не, да аз съм, не, чак толкова слаб не съм, ама в League of Legends има някакъв термин, който се нарича Elo Hell и всеки се оправдава с него, но да, при мен е случая, че съм в толкова нисък тир, първо, че съм играл малко, второ, че съм, как да ти кажа, още не съм на този skill level, че да мога да излезна от това място. Мисля, по-добър съм от тях, но не толкова по-добър, че да мога да излезна бързо, лесно, вкусно от там, къде се намирам. Тоест, хората около мен са още на моето ниво. Даже някои разбират повече, очевадно, но пък лакват от към скил и затова също са в тази дивизия. Въобще е сложно, братле, Лига в Legends е супер шупена игра. С тия руни, ако мога да ги махна, че е най-добре. Там има един нямаш от тях. Не, аз имам, ама... там всичко си купува, братле. Аз имам чувство, че са го измислили някакви такива банкери тая игра.
Всичко е, те игрите не ги правят, за да ти правят кефа, за да изкарват пари хора. Е, да, да, обаче там го правят, това са го направили или да се смажеш буквално да играеш като болен, е, такъв, като някъде го казах в новините, къде играл 130 часа Black Ops, то е тук нещо, нали, го няма. Но в League of Legends или се смазваш да играеш, или просто взимаш някаква кредитна карта и се смазваш да плащаш. Което и двата случая е много глупо. Еми, това за мен е много приятна алтернатива, т.е. аз директно мога да влезна в платината дивизия. Еми, да, директно мога да си платиш някой да бусне. Ми супер, значи ще стана супер играч на League of Legends. Еми... Не, това е... Плащам на някой да играе вместо мен. Да, това е много готино. Значи, направо мога да си говорим, мога да организираме един отбор по League of Legends, да го спонсорираме заедно, ако искаш. Да, и само ще казваме, че ние сме. Ми да, ще казваме, ще го наречеме... Не знам къде ще го наречеме отбора. Wallet Warrior. Да, примерно. Що не, може и Супер Дракон се така. Защото има някакви Dragon Bones бе въртле. Толгики BG играе за тях. Знаеш какви имена има? Wizards. В CS, знаеш какви неща съм виждал въртле? Супер чупени. Lemon Dogs. Но определено в League of Legends, като се замисля с най- безбожните въртле. Обичам парджоли, куки монстърс, куки закуски, бисквитка, фитки неща. Много хората, да, определено. Може между другото да си направим отбор и да се казва Гиганто Тръкане. Да, Гиганто е това, братле, е тук. Искам официално да го запазя в търговския регистър. Гиганто Тръкамата е много изчупено това. Добре, кажи ми, а ти, докато чакаме това, ти, освен World of Tanks, какво друго играеше? В момента ли? Да. Нищо в момента. Нищо друго. В момента играя World of Tanks, като заиграме, естествено. Mm-hmm. Имам поглед върху много други неща, но... Коя друга игра те интересува много, освен World of Tanks? В момента чакам с много голям интерес да излезне Company of Heroes 2. Какво е това? Company of Heroes е RTS. Не си чувал за Company of Heroes 2. Не, само за Heroes съм чувал. RTS. А и от, може би, най-добрите. Много ми харесваше първата част. Приордърнах си сега Company of Heroes 2, която наскоро и затвориха Lost Beta-та. Беше много зарибена игра. А тя на какво прилича? Прилича ли на Heroes, примерно? Не, не прилича на Heroes, прилича на, какво ти кажа? Total War. Ми на Total War не прилича. По-скоро е нещо между StarCraft, Command & Conquer, обаче с... По-реалистичен, не е похода, по-реалистичен е самия сетинг. В смисъл, не е като StarCraft, в който маринците могат да убият танк. Обикновените войничета с леко струкво оръжие могат да си изчупят газа срещу танка. Трябва да използват подходящо оръжие. Много е стратегическа, така много приятна. Да, а в кое време се развива някакви такава? Втората световна война, само втората световна война. Даже доколкото знам и доколкото видях в Company of Heroes, кампанията ще е само за източния фронт. Няма да има там за сега американци, британци и така нататък, само немци срещу руснаци. Най-вероятно в някакви експанжени нататък ще вкарват и другите. Супер. Виждаме в момента тук се разиграва едно. Те бати чата му удариха ти момчета. Ами... Нещо се уговарят хората в момента. Така, моля, те тук са се говорили да ме поканят мене. Мерси много за това, че са ме поканили. Така. Трябва да се избръсна. 5 минути му казваме на човек, че дилея. Да, 5 минути е на Леджонко. Той в момента е в дебрите на чата. Той е дълбоко. Да, много запози, бе. Какво се случва в този чат? Еми, не знам, братле, говорят си за... Абе, къде ми е мишката Керхай, I'll kill you. Не, не виждаш, аз се виждам. Тя изкара извън на екрана. Е, да, ама много бърза. Ти ако така играеш на Лига в Legends, нищо чудно, че си опронзва телефон. Къде ми е мишката? Къде ми е мишката? Къде ми е героя? Не, аз съм шрикнал с по-малък DPI. Е, простете ми, играя CS, аз играя с много малък... Много малко сензитивити, какво виста. Бронз 2 мисията ти е голд, чули? Е, много ясно. В смисъл голда ми е така въртле, да игра 2 дена. Ама сега те първи идват работа, изпити и тежко ще е, но... Същност, да. Помежду другото, знаеш какво трябва да правя? Знаеш какво правих минала седмица? Документи за регистрация на АД. Много щуп, много работа, направо.
те са хиляда неща, половината трябва да се подписват, т.е. трябва да се завърят нотариално, другата не, някой трябва да спеси мен. Имам право, абдикирах много жестоко. В четвъртък казах шефе, много се радвам, че поработихме тази седмица, но трябва да си хора. Ами, те такива работи обикновено се дават на стажантите да ги правят, защото са много блъскани си, много бумащини. Да. Ти с какво занимаваш? Аз ми е път мисли, че ти казах. Значи, за да те питам, съм забравил. Няма да кажеш това. Е, не, кажи ми, кажи. Няма, сега ще те гложди. Да, да почнем да гложди вече отвътре. Ще трябва да влезнеш, да си пуснеш предаването, да прецъкаш там, къде съм казал, да намериш, да разбереш. Добре, а всъщност... Много обичам така да измъчвам някои хора, сега няма да му кажа наистина. Добре, значи трябва да играеш, знаеш какво трябва да играеш? Тая новата игра, къде ще излиза The Evil Within. Много готина, много чупана игра, много гадна. Какво става сега? Абе, сега. Сега в отбона вече е 5 минути дилей, било малко. Е, стига бе, братле, при 10 минути рунд. Еми, казва, че... Айде, решиха се най-накрая да играят. Той ако за 5 минути не е измислил какво ще стане, през това те да. Което за една минута... Помежду другото, блиц новина. Искам да кажа в Афака ТВ в Афака ТВ е, че Неймар е подписан с Барселона. Той ще подпише с Барселона в понеделник за всички футболни фенове. Искам това да го обява. Дай сега ще ви кажа подробности, само докато... 60 секунди дилей, мога да кажа, че е 6 минути. 6 минути, да. Е, щом за 6 минути, даже ето сега ще им кажа. Да, тъй че, аз да се върна докато хората се разбират. Барселона и Сантос потвърдиха трансфера на Неймар. Така, ето че Неймар вече благодари на феновете на Сантос и ще подпише официалния си договор с футболен клуб Барселона в понеделник. Твърди, че той е наследника на Пеле и въобще такива глупости, тъй че за пореден път поредният фърли топковец е отива в този Барселона. И така, не искам въобще да коментираме за финала на българското футболно първенство, който завърши по много нежелан от мен начин. Те какво те интересува от спорта? Танковете. Не, в интерес на истината вчера, докато се игра финал за това, финал за ова, шампионски лиги, аз си играх танкове. Игра танкове? Да, браво. Толкова да не ме интересуват. Респект. Всички покрай мен полудяли, крещят, пищят. Човече, наистина матча в финалния... Гледайте, Борусия, братле, са най-добрият отбор на света, за съжаление. Няма вече. Борусия са най-добрият отбор на света. Да. Ама аз верно не разбирам нищо. Да. В момента. Иначе аз съм фен на Милан, за тези, които не знаят. Как мога да не знаете, че съм от Милан? Така... И така... друго, какво мога... Я чакай... World Gaming. Че да видим нещо интересно за World of Tanks? Там няма да намериш нищо ето, интересно. Ето, виж, World of Warships. Какво е това? World of Warships е третата игра, която ще правят и в момента се разработва от... Тя 6 кораби. Тя 6 кораби, да. World of Planes? Това е с самолети. Е, това баща ми ще игра много. Да. Това ще се сцепи. Има много сериозна конкуренция World of Warplanes в лицето на War Thunder. War Thunder. Uh-huh. War Thunder се казва играта. И е много сериозна, много готино направена, с малко по-различна стратегия от игрите на Wargaming, защото в War Thunder избираш един цял сет от самолети. Примерно си избираш 5 самолета, които ги нарежеш нещо като в дек и с тях влизаш в битка и си ги изиграваш и 5-те самолета едно след друго в битка. Докато виждаш в танковете, избираш един танк. Да, и я чак сега да видим някакви последните новини за World of Tanks. Чак сега. В това сайт няма да намериш кой знае колко интересни новини. Що? Интересни официалният начин е най-якият, така ли? Да, тъй като там излизат много бавно и вече когато всички са разбрали. Добре, а кой е официалният сайт? Тоест, кой сайт може да се информират феновете на World of Tanks? Примерно ти откъде разбираш за другите работи? Добре, айде докато си обясняват тактиката нашите приятели, тук ще напишем един сайт. Че не му знам... Чакайте, аз после сетих, аз съм си качил още нещо, една газрика на телефона. Е, това мога да го... Кое? То се казва For the Record, Straight Out of Super Test, само че е адрес на сайта. Няма такъв сайт. Тире, Лот, Блок, Спот, и така. Той реално е
нещо като блок, обаче тук излизат от общо взето всички руски и всякакви фенсайтове за World of Tanks, ликове и най-интересните новини. Общо взето мога да... Айска, просто пишете for the record straight out of super test и излизате тук, излизат много, много интересни новини, от които ако има някакво време, бих казал, обаче сега вече нашите приятели са готови. Ето виждате, тук имате новина, че ще има нова карта, която ще представлява Корея. Корея? Имаме някакви скриншоти, тя е официална, естествено, тази новина. Новите танкове, новите характеристики, кое къде се премества. Това, което следва в следващия патч е много интересно, защото ще увеличат точността на уредието, но за сметка на това ще намалят пробивност на хит снарядите. Тоест на тия, които са самонасочващите? Не, те не са самонасочващи. Няма самонасочващи снаряди. Има златно... Златното, дето му викаме. Златното амо. Това, което се сполече... Това е хит, идва от High Explosive Anti-Tank. Да, с хит от топлина и веднага си правим някакъв филм. Акумулативни снаряди на български, използват газоакумулацията, какво и да е, това няма значение. Важното е, че ще намалят пробивността, примерно на 10-ти тир от 400 става на 340. Но сметка на това увеличават точността на оръжието. Вече много по-голяма част от снарядите ще влизат в вътрешната част на кръгчето на танка. Като го прицелиш, имаш едно кръгче там, което се събира. И някакви проценти от снарядите се разпределят къде по този кръг ще излетят. Сега в момента ще летят много по-голям процент. Нещо от сорта на 70-80% ли ще влизат във вътрешната част на кръгчето, което прави стрелбата по-точно. Да, картата е, че вече нашите отбори започват. Картата е White Park. Картата е White Park. Демек широкия парк. Гледали сме и преди финалите на тази карта. Не е нужно да разказвам за какво става въпрос. Виждаме, че... Пак всичко е счупено и струтено. Всичко е счупено и струтено. Минавали са тук вече 10 хиляди битки през тази карта. Нищо не е останало. Общо е само руини. Нека да кажем нещо сега за сетъпа. Това, което се набива на око, е, че в отбора на Hell & Kill имаме една 1390-ка, която е малкият френски светляк. Бързичка, но много странно защо използват 1390 при положение, че не използват артилерия. А това, което е интересно в случая, Вадон е напуснал BGAD. Да видим какво ще бъде бъдещето на Вадон. Да не би да. Да реши... имало скандал. Сега преди финала. Скандал! Скандал не е имало, надявам се. Просто той е един доста добър играч, може би. Ще потърси бъдеще в някакъв по-сериозен план с... Да не казвам Epic, може да отиде в някой друг план. Е, Epic е най-сериозен, нали така? Е, си най-сериозен. Айде да гледаме Fidelis. Или айде да гледаме Лилов. Този лук. Лилов. Лилов. Човека... Като Лилов, ама Лилов. Все едно някой от Рус се казва Лилов. Лилов. Хайде да го видим какво ще направи сега. Ще той какво прави? Вандалира. Той играе с Т-32, минава през всичко. Той ли е брузър или там какво? Да, е бролер. Пое един снаряд, играе като 10 годишно дете, не знае на къде да отиде. Сега ще му... Ма ти как го нахрани, бе? Нахрани го, защото той ме нахрани днес, така че сега ще му го върна. Върни му. Ще му го върна. Ето, виеш ли колко демидж поеха? Нищо, а те даже се бутат, брат. Нищо не са направили още, а са дали гледай колко хелт. 79%, 89%. Ма те даже се бутат и ни в друго. Ами, те тук се опитват да си вземат позиция. То това бутане в момента е... То взима ли демич, помежду другото? Много силно трябва да се сблъскат, за да вземе демич. Такова подбутване само лекичко. Тук се размениха доста изстрели. Тук се размениха. Оп, оп, оп. Не мога да видя хубавото на шарана, поне си изстрелицата. Закриха едно дуло на... Бате Гойко, това беше много интересно. Бате Гойко е индианец, въртле вече. Авадона поема сега шотор от тази пресечка. Много интересна формация. Много интересна формация. Добре раздадаха демиджа. Близим 15-90-ката в гръб се опитва да им раздаде демиджа. Да. За съжаление, не мога да звум малко на повече. Няма много хубав поглед върху нещата. 32-ката ме прибраха. Интересно е сега, те се забавили с тези единици, не мога да им влезнат в базата, тук ще се реши играта с това настрелване. Важното е, че затвориха 50 стотачките много бързо. Да, 32-ката в момента
я затварят, тя беше останала от Инистрал, тази 13-90 вече почти няма никакъв шанс. Тя доста дори... интересна стратегия бяха избрали, много ми хареса начина. Те се подаваха точно така много да, циганската, след така на CS имахме един такъв рун, се подават единия, другия и накрая се подава трети братля на дълг стрейф и не ти се вярва, бе, какво става. Само глави. Точно това е целта в случая, да. Много е важна тая гара, която се появява ето тук на картата, mm-hmm. само да увелича малко картата. Ето тая позиция тук е стратегически много добра и затова стратегията на кокерите беше просто да поемат по един изстрел докато минават. Те бяха разположени противниците, ето тук им даваха изстрели докато минават. Но стратегическото преимущество, което им даде гарата в случая, им даде възможност след това да я раздадат много шамари. Да, определено успяха. И как минат през тия дърва. И сега вече влизайки тук в центъра, рано погледнато някакво изпрете ги убиха танковете и без това. Много бърза, много стегната, много хубава игра с... Да, и много наистина доминиращо изпълнение. С това стрелба, 6 от 6 изстрела вкарани, 6 от 6 изстрела вкарани, 7 от 6 изстрела вкарани. Мадърборд е пропуснал един път, тук имаме 6-5 един пропуск. Тук тия не ги броим, Time Bandita 4-4, аз естествено не се втрега. Противникови отбор, Авадона 4. Тук ли е Best of 3, да кажем за нашите зрители? Да, тук е Best of 3 също така. Затворили се го преди да си празни барабана. Тук имаме изключително слаба стрелба от Бате, който 4 изстрела е дал, само 2 са вкарани. Което значи, че умрява преди да раздаде 6 изстрела, които 50-100 има. А от тях са вкарани 2, това е много малко демидж. А те естествено броят, тук имаме 3 от 3, тук имаме 5 изстрела 4, виждате просто тук вече няма особено епик, значение. Победиха епик победиха с едно на 0. Епик кокерите. Да. Кокерите могат да насменят от другата страна. Много големи кокери вътре. Така те ме смениха и без... Вече те поканиха май в следващата... Да, просто ме пуха в другия отбор, в отбора на Heaven Kill, на една минута тактика за Вадона. Надявам се да не реши сега, че нещо в тактиката не сбъркал. Добре, аз не мога да разбера, защо официалният сайт не е най-якия. Макар че като замислите и на Blizzard сайта не е най-якия. Официалният сайт излизат само официалните новини. Официалните новини за спешелите, за отстъпките, за следващите патчове, да си купуваш злато и така нататък. Това... Я турнаменц. Има много неща на... 25-ти е имало турнир, т.е. вчера. Да, и вчера го гледахме. Там на финала играх с една тактика, която за съжаление още не сме виждали в българските турнири. Използваха Бизон и Гавапантер. Това са две артилерии. Обаче... Гавапантера е седми, Бизона е втори тиер и по този начин, изваждайки една точка от те единицата, успяваш да с тази спестена точка да пуснеш реално погледнато две артилерия. Бизона, нищо че е втори тиер, той има доста демидж като уради е... Тоест играта наистина вече придобива някакви професионални измерения, защото гледам, че тук следващото ми даде, че Synergy и Loop стават професионален отбор. Да, те вече доста отбори станаха професионални, т.е. Има пролига, която е започнала, която ще започне... Не, те играят отдавна, само че те са на различни, различни вени. Епик участва ли в пролигата? Не, пролигата нямаме амбиции, там трябва да си играе много сериозно, не мога да се ангажираш с това. Пускат готови, значи българските финали и европейските отворените, тия Go for World, който вижда в момента ESL Go for World Cup и другите такива ESL. А защо пак е същата карта, White Park? Защото така е... Така е по правила. Пустав. Да, на самите матчове излиза на коя карта ще си играе. Предишните матчове естествено си играят на други карти, просто... Полуфинала си играят. И сега тук пак трябва да се бият за гарата, така ли да разбирам? Ами не е задължително да се бият за гарата. Гарата е много интересна позиция, само че, айде да не казвам как мога да си извади отбора, който е да се взема там. Знаеки какво да направиш, отбора, който влезне в гарата, мога да бъде филтриран. Само че, ако не си съвсем сигурен как какво да направиш, приемеш битката там за гарата,
И много е важно там времето, как се развие във времето играта. Защото ако... Ето май ги спотна техния. И ти си изчаквал твърде много време. Да, това тук е в момента, я да видим. Спота. Оп. Порто Зирис е всъщност този, който спотва там. Видиш как се върти тук около тия линии, които разделят мислено картата на две. Да. Имаме един спотър. Вижда какво се случва на гарата. Виждаме, че отбора на Hail & Kill този път се опитва той да се вземе гарата. Те убиха май техния спотър. Убиха го спотъра. Това е интересно решение, тъй като сега Вадон остава с 5 изстрела в 50-точката. Ето, това е варианта за противодействие да се пуснат по втора линия. Завземе ли отбора гарата? Те са с една бърза атака по втора линия, както виждаме в момента. Виждате как се пръска по там. Те са ако стигнат до знаменцето печалят, така ли? Сега ще ги изкарат от там. Сега с 50 точките са заели една интересна позиция, в която целият им отбор виждаш как панически напусна гарата. Опитва се да заеме позиция, в която да защитава знамето. А знамето какво се случва, ако не успеят да го защитят? Губят играта, ако изтечат 100 точки захват, mm-hmm. само че сега те успяха да се върнат на хубави позиции за защита. Сега най-вероятно ще се опитат по някакъв начин да ги байтнат един по един, да излизат. Виждаме, че има някакво интересно решение. Двете 32-ки са разделени, двете 50-точки са разделени, 13-90-ката за тях. Тука най-вероятно отбора на Epic не го вижда това разделение, че бихте се изляли на единия танк да го затворят веднага. Виждаме сега атака, най-вероятно ще се случи тук. Те се бориха. Виждаме една 50-точка, оттам ги дебне. Само ги дебне да раздадат. Но тук имаме 3 танка. Те не могат да знаят другите два какво ще направят в момента. Може да ги чакат на снайперски позиции. Но виж, те си ползват някакви команди, ау, ето го това, Вадон играе. Подават си. Подават си команди. Бате Гойко дебне оттам. Виждаме, че 1390-ката се пуска тук обратно към гарата, за да види евентуално дали няма да има някаква маневра. Нека да видим тук много интензивно. Изчакват се в тия смъртоносни позиции. Трябва да инсталираме на този компютър мода за отдалечаване. Да. Тъй като много, много малко е зумалта. Виждаме, че спотнаха там една 32, която е взела снайперска позиция. Както предполагах, че от някъде ги дебне. Но успя да е... Тук някакъв изстрел фейлна. Не, оттам раздаде 32-ките един изстрел. Да, ама мина и още един. Аз да така, който не попадна в целта. Не мога за съжаление да ви да попадна хубаво отгоре цялата позиция. И така се дебна. Браво, сега, ако така завърши това, кое печели? Мисля, че пак си играе. Няма. За сега взървър е само е това. Реално погледнато се появяваш като дух, че директно като убит. Не са вкарали още в хирон камера, не са вкарали и виждаш допълнително отдалечаване в малко. Има модове, които подадаха тук демиджа. Сега в момента бате го е да излезне и да затвори шарана. Да, ма нещо нерешително обаче малко. Да, ето успя най-накрая да му затвори, пое демич и той. Този тук как го пое този демич? Ето тук се стреля през тази дупка. Бате Гойко сега той ще трябва да бъде затворен от бандита. Но не успя да го затвори. И Фиделис ще трябва да му помогне, тъй като той се прибра, пък Вадона го поддържа с другата 50-точка. Но Фиделис има достатъчно много хел да ги затвори и двамата. Виждаме, че останаха на по един шот. Бандита ще отиде за единия, а Фидели ще затвори другия. Ето затворихме и двамата. Останаха Мрав, който най-вероятно трябва да затвори Лилов, докато 50-точката и 32-ката са далече и се занимават с другата 32-ка. Мрав, ако успее да се оттегли на интересна позиция, ще е добре. А през това време, унази много важна 32-ка, която беше оставена на
дефанзивна позиция, спасява в момента играта, защото декапна тук на това, което се случваше. Те дойдоха тук, бяха изпълнили доста кап. Това е 13.90. Ма е доста бърза, бе, човек. 13.90. Тя направо изгъбри, бе, те гледай. Не може, не може, 32-ката. Много трудно ще се противопостави. В момента 13.90-ката най-вероятно зарежда барабана. Няма да може да, да го вземе. Оооо, много добре. Ба, ти професионалиста, бе. Защо се въртеш толкова далеч, а не по-близо, за да не мога да се върти толкова? Ами, негово решение сега на човека. Лоу скил. В момента тази 32-ка е в много дефанзивна позиция. Не знам защо реши да излезе от там. Има пред него танкове на по един шот. Има пред него танкове на по един шот. Другата 32-ка е много на... Също са колко танка са за отбора на епики, колко танка за... В момента имаме 4 срещу 1, но реално погледнато той има 41%. Там имаме танкове на по един изстрел. Мадърборда е на... да речем 2, освен ако на Ероне огромен демидж рол. Ето затваря единия. Затваря единия просто в момента тия три танка може да бъде да едно в 3 сега в момента. Едно в 3, едно в 3, но, но някак си трябва да успеят да заредят и да излеят демидж. Трябва таймбати да зареди 50 точката. Оп, тук някъде получи изстрел. Оп, тук този също ще бъде затворен. Не знам, не знам защо така решах. Един по един. Един по един, но се дават, те са на по един шот. Пропуск. Пропуск на таймбандит. Лош пропуск. Трябва да го затвори. Един изстрел му трябва. Един изстрел му трябва, таймбандит не мога да бъде убит с един изстрел. О, остава на 47%. Пропуска. Един в, в веригите без демидж. Сега ще бъде затворен най-вероятно. А, не, браво. Не успя да зареди 32-ката. Таймбандит успя да спечели играта с това добро решение да... Да, да, такова. Това бих направил да, аз такъв агресиран. Ева тук, бе. Бате, едно в 3, бъртле, аз не ги бавим тия, бе, ти разбежи. Ами, макар, че да, най-логично едно в 3, като застанеш това, което успява да науча от последния ми отбор, е, че наистина, когато ние сме повече, а лошите са по-малко, наистина трябва просто да си вземем позициите и да ги чакаме, те сами да се прецакат. Да. Докато в случая, всъщност, и агресивното действие понякога е, е окей, но в дадения случай, ето както му се подаха един по един, нещата могат да тръгнат в ефекта на доминото и четиримата да паднат. Той избра интересно решение да излезне от тази дефензивна позиция, в която се вижда само купола на Т-32, която е много-много трудна за пробиване. Много да. Трудна за пробиване. Той избра да излезне в улицата, най-вероятно за да затвори на Т-32, която беше там страни. Той успя. Танкове на по един шот, не знам защо не се включиха, той ще да даде изстрел, да прибере един, но другия ще да даде изстрел, да. Ще да прибере него и третия вече да го убие. Явно просто положението им беше такова, че... Да, но все пак спечелиха кокер-шпаньолите, кокерите. Кокерите успях. Да, ми това беше, нека да честиме колко точки печелят кокерите. Точки, честно казвам да ти кажа, не знам, сега ще ти кажа колко злато са спечелили. Да, да, злато, аз са точки, само някакви точки са идвата. Някакви точки, които се раздават там, някакви победи. По 5000 злато за играчите от победителите, общо 35000, 21000 за второ място, 14000 за, за трето място и за четвърто, 1500 на играч, 10500 за всеки от четвърто място, от всеки играч от четвърто място. Малко по-малко е вече голда, който се раздава, но за сметка на това се захрани турнир едно на едно. Всички ентусиасти да се записват на турнирите на едно на едно, не ти трябва отбор, не ти трябва нищо, просто да се записваш и играеш сам за себе си и да виж какво стане. Така че включихте се в тия турнири, които вече ще ги имаш. Има и за хеви танкове, има за медиум танкове. Въобще за всички косове танкове, без тия на малките купони. Без тия няма. Това за 8 тия да става въпрос. Така че разширява се вече формата, за всеки го по нещо, затваряме и тия сайтове, които бяхме отворили. Надявам се да ви е харесало и този път. Да, със сигурност това е този път на играта. Виж, обаче забелявам, всеки път става се по-динамична и доста интересни неща. Това беше World of Tanks за тази седмица от нас, Афака TV, разбира се, благодарение на Гротгар. Да, така, нашият специалист по World of Tanks, още порции World of Tanks ще проследите, може би през следващата, може би през последващата седмица. Зависи от това нашата програма как се развива, защото наистина
Епосе сезон с Agents, StarCraft 2, още нещата станаха супер много, които трябва да обхванеме, което е готино, защото явно експандваме. Благодарение на вас и само, т.е. единствено и само на вас, може да ни харесате на нашата Facebook страница, която видяхте преди малко, а именно facebook.com/afktv. И така, може да напишете по нещо мило за нас. Наистина ние ще си го четем вечер преди да заспим и ще си заспиваме усмихнати. Въобще след готини работи. Време е за кратка пауза направим, като веднага след това тук в студиото ще нахуят ни League of Legends ретарднати хора, които, така, с които ще коментираме поредните квалификации за професионалните серии номер 7, организирани от TSL България. Това бях аз, Гродгар, също си е Гродгар, но трябва да сложим край на нашето World of Tanks изживяване, но само за тази седмица. Очаквайте още интересни неща от World of Tanks. Ти обещаваш, че ще кажеш новите неща за World of Tanks следващия другия път. Ако имаме да, време. Другия път, ако имаме време, ще ги споменем. Кратка пауза и веднага след това се връщаме тук. Да, и стримаше офлайн. Колко време? 10 секунди. Не изчезвайте. Да, не изчезвайте. Чао!